днес ще играем на Fortnite. Абонирайте се за моят канал ceti0916 с мой приятел. Той сега ще си каже негово. В YouTube се казвам на български с главна буква Мартин _815. В TikTok се казвам на английски с малки букви Marti.15_08. Тръгва ли игра? Да, пускам. Сега ще играем на Fortnite днеска 15 минути. Така ли само да разпрем тук. Така. Този герой ще играем. Аз ще играем после на компютъра, но сега играем в моят приятел. Понеже сме на PlayStation, на джойстика, там на компютъра не е толкова добър. Значи спокойно и на компютър ще играем. Някой път. Започваме. Още да си почвам реална игра, тук да загря, тук да се съберат хора. Можеш да си маркираш на картата къде да падат. И как да маркирам? Че аз малко Къде ти искаш и след това си натискаш Хикс. Къде ти искаш да си маркираш, натискаш Хикс, нагласиш стил и си натискаш Хикс. Чакай да видя дали нещо се променил. Чакай. Че телефона малко се е такова. Ето сега. Остави метко. Остави. Я маркира ли? Ай сега махаш и тук картата. Не по-точно и тук. Добре, махни картата. Не. Така. Сега почна. Има ли звук? Да чуят малко хората. Сега чакай, не, дай. Не много силно. То нали ще ме приземи? Не, ти трябва сам да се скочиш. Когато ти искаш да скачаш, натискаш Хикс. Колко се призема горе-долу. Къде искаш да отидеш? Добре. Извинете, че само посочих тук, че да видите. Така. И се приземихме. Мини, вземи го, то ти дава щит. Не знам. Цъпни на R2. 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 Ох, не, чакай. Сега R2. Натисни R2, че да го спиш. Чакай сега. Има стъпки, трябва ти оръжие бързо. Взимай оръжие, че има стъпки. Къде е? Взимай, търси оръжие бързо. Готово. Не, това не е оръжие, това е кирка, трябва ти такива... Ето вече няма стъпка. Ама търси си, защото той сега паша дойде. Търси честове такива. Ето го тежи чест. Давай скок. Не. Ай, сега трябва да се качваш на ново. О, не! От тук не може. Къде? Трябва да обикаляш. Там има чест, виж. Как? Ходи направо. Не. Видях ли? Дай ми го. Его там, виждаш ли? Да, видях. 10 Ого, имам. Не, това не. Не, това не ти трябва. Това не ти трябва, бе, трябва. Професионалиста не го слуша. Много не слуша професионалиста. Оръжие! Зеленото оръжие. Взимай го да е, само оръжието не взе. Готово. Само е от тук. Натисни R1, че да натиснеш на оръжието. R1. Готово. Сега стреля.
Не си хаби патроните, бе, Цецо. Не знам, просто кефи. Цецо, ти става ли като да снимаш този клип, аз да снимам един? Да, но дали ще Аре един клип да е, когато, докато умреме. Може би ти колко ти клипа само докато умреш ли го беше заснел на Fortnite? Да, защото мога да дадеш след това. А искаш ли така? Да, но то ще стане... Докато умрем. Кола? Къде е колята? Отзад, ама те я карат. Ау, значи има някой. Така че бягам. Аз се опитам да... Тук имаше някъде лодка, но не намирам. А ти не можеш да я караш. Човек. Като не може да оцелиш. И ти можеш да го оцелиш. А чакай само да си взема това. Чакай, гръмна ли? Да цели. Ого. Ай само цели. Аз се скрия малко, така ще да. Айде, ела ми се. Ще ме стреляш ли? Той замина натам. Да, той ще стреля някой друг. А ти ги уби тия двамата келеши. Бе. За всеки случай. защото- Чест. Да, стигам при него. Чакай се. И там долу има чест. Добре. Чакай се да го разсея. Чакай, ти не си трябва да застанеш при честа да ти се покаже. Така. Щит с паган рел с щит. Виж сега какво да направиш. Ела да ти покажа една тарикатска работа. Не ми фърли от това оръжие. Ей, така ще направим. Виж ли? Да. Щит такава зона, където не могат да те стрелят. Готов си. И какво? Готов си? Ето, Време и долу връзки трябва. О, имам оръжие. Тази зона не мога да стрелят. Да, ама като влязат в нея могат да се стрелят. Ама като са отвън нея, тя са маха, нали знаеш? След колко? Сега ще се маха. Кола? Къде? Ето я! Вътре. Не, чакай, моля те, само. Не, Цецо, свърши. Моля те, последния. Цецо, нали така се разбрахме? Но ти си снимала един Но така се разбрахме. Но ти си снимал 2 пъти на волана аз на това PlayStation само един път. Така че трябва още един път да снимам, поне ще си снимал 2 пъти. Ти сега не знаеш как? Чакай. На най-отгорното, че да почнеш директно на нова игра. Хикс. Я. Също чакам тая. Би трябва да ти почне. Чакаш да почне. А кога ще почне? Ей сега почне. Ама пак отиваш там, където едно да се тренираш, да се събират хора. Леко, че да не се види на екрана. Няма да се хващаш там телевизора. Искам да стрелям. Нямаш оръжие. Имам това. Това е кирка. И колко са кирка, това ще го напи. Къде ми бегаш, безснежен човек? Започваме да падаме.
Мгм. Какая? Заради гориво. А стоим пълен резерв. Почти. Не е пълен. Не е пълен. Има хора. Къде? Не чуеш ли, че е такова? Не чуеш да се стрелят. Го човек! Тук можеш да си вземеш приятел. Искаш ли? Кой да ти помага? Дай. Да искам. Хора, взимай. Майко. Ела, бе, бот. Много оръжие. Ето, бот. Бързо иде, бе, ботка. Дай ми на мен да сега. Бързо, Той ще вече ме го следва имаш. ли? Вече, да, той те следва и ти помага, когато се стрелят. Аз ще се качи ли тук? Да. Окей. Ай, качай сега. Първо ти се качи. Погаси музиката. Не. Дай ще слушате музика. Мен ме дразни тази музика. Не ми пука. Може да ходиш при хората, ти си седиш в колата и той да ги стреля. Бе. Да, за какво да ходя? Ето още една кода. Ако искаш ли я вземи? Да, защото тази май е по-хубава. Ма не я блъскай, де. Слез. Ако я искаш. Ще слезеш ли? Да, ще излезна. Бързо, че излаш от това, ще те стреля, ще умреш. Тук ли е ботчето? Да. Не му бъзна. Ти защо не говориш на хората, бе? Бе, говоря на хората, бе. Хора, какво правите? Пишете долу в коментари. Аз сега ще ви питам нещо, ако искате да, ако не качвах ни клипове на Евротрък Симулатор, ако искате там за онази Шкода, където днес играх за БНВ-то, съм ги изтеглил ETS2 от Steam работилницата, който иска ще му остава линкове, да ми пише там във видеоклипа, ще остава линкове, който иска, за модовете на колите, да знаете, че ги тегла. Имаше една навигация Waze, тази гласовата, ако се чудите откъде е, тя от Steam работилницата. Оттам от най-сигурното нещо, може да ти вкарат някой вирус, ако е другите. И от тета са 200. Този сайт. Ти какво? Чакам Имаш ли? хора. Къде е хората? И какво ти имаш един кил, да аз съм го убил? Ай. Какво да правя? Са изправили това? Селски го. Тук в тази игра са само такива коли, моето. Само. Ето го ще паркираме. Чакай само. Тук май ще умреш. Защото зоната идва. Коя зона? Ето ще бързо, само трябва ми една кола да си взема. То влекач не мога да го взема. Това какво е? Не можеш да го караш. Ба, тук. Ай, той. Ай, ботка! Ай, качай се. Товци. То пак кола. Зоната! О, ще зоната дойде. Надали ще има някой тук. О, тук ще му имам ли време да спра? Мале, нямам време. Да спра, че там имаше някакви парнове. Ми ти за още малко се поглеждай. Няма да имаш хептен време. Другите ли?
Спокойно, хора. Давайте, сега ще се опитам. Добре. Ми хора, няма да можем да вършим и чао!